По отношение на стопанисването на морските плажове полагаме максимални усилия за минимизиране броя на неохраняемите плажове с цел оптимално и устойчиво оползотворяване на туристическия потенциал на страната, както и редуциране евентуалното разходване на публичен ресурс за обезпечаване на плажове, които остават неохраняеми. Тази последователна политика изграждаме още от първия ден на настоящия управленски мандат. Държа да подчертая, че въпреки кратките срокове, с които разполагахме, към момента на встъпване в длъжност на кабинета Борисов 3 май месец 2017 година, в резултат на изключително активната работа и пределна мобилизация, още тогава успяхме да редуцираме заварения брой на неохраняемите плажове от 106 на 89. Предприятите мерки за подобряване качеството на летния туристически продукт са пряко свързани с намаляване на броя на неохраняемите плажове. Обезпечаването на максимален брой ивици с водно-спасителна дейност, санитарно-хигиенно поддържане и медицинско обслужване е основен фокус на водената от Министерството на туризма политика. Тези стъпки рефлектират благоприятно и върху размера на постъпленията в държавния бюджет, като общите приходи от концесии и наеми през миналата година възлизат на над 17 милиона лева, което представлява увеличение от 22% спрямо предходната година. Ключов момент е засиленият и непрекъснат контрол, който упражняваме по отношение стопанисването на морските плажове. За сведение ви информирам, че през миналото лято са извършени 428 проверки, както планирани, така и по отношение на всеки конкретен сигнал, който получаваме. Предвиждаме тези контролни дейности да се извършат с още по-засилени темпове през настоящия летен туристически сезон. Относно резултатите от тях в цифрово измерение, ви информирам, че са наложени неустойки във връзка с договорни отношения, както и наказателни постановления в размер на близо над 300 000 лева, като естеството на основните констатирани нарушения са липса на достатъчен брой спасители, размер на зоната за свободно плажуване и използване на допълнителна търговска площ. За нас е от първостепенно значение да упражняваме своевременен и стриктен контрол за недопускане на тези нарушения, като в тази връзка припомням, че нашият най-добър партньор в това отношение са потребителите на туристическата услуга, които и през този сезон ще могат да ни сигнализират на специализирания телефон, който функционира в Министерството още от лятото на 2016 година. Във връзка с изпълнение на член 7 алинея 7 от Закона за устройство на Черноморското крайбрежие за обявяване на списък с морските плажове, които не са предоставени на концесия или под найем в срок до края на месец март, съм издала заповед, с която са оповестени имената на 86 броя морски плажове, които към датата на нейното издаване няма действащи договори за концесии и найми. В този контекст отново имаме намаляване броя на неохраняемите плажове. Относно морски плажове, към които не е проявен интерес за отдаване под найем или на концесия, но въпреки това остават високо предпочитани за плажуване, областните управители на черноморските области са изпратили схеми за осигуряване на водно-спасителна дейност. Същото се отнася и за плажовете за природосъобразен туризъм, Бяла Карадера, Иракли и Корал, т.е. те също ще бъдат обезпечени съгласно действащите норми, както всеки летен туристически сезон. С оглед гарантиране безопасността, живота и здравето на посетителите, стремежът на Министерството на туризма и броят на неохраняемите морски плажове да става все по-нисък чрез отдаването и под найем или на концесия, като по този начин се гарантира не само обществения интерес, но и намаляване на разходването на публичния финансов ресурс, необходим за обезпечаване на посещаваните плажове без стопани с задължителните водно-спасителни дейности. Усилията на Министерството на туризма са насочени към осигуряване безпроблемното протичане на летен сезон 2018 година, както и подготовката на летен сезон 2019 година. През 2019 година изтичат над 20 високо посещаеми морски плажове и необходимо процедурите за тяхното концесиониране да стартират незабавно още тази година, затова и в момента текат подготвителни действия. Благодаря за вниманието.